От бъдещата концесия общината ще получава около 3000 лева годишно. Базата, на която и в момента тренира Дунав, се обновява със средства на клуба, но ремонтът не е основен, подчертаха от общинското предприятие спортни имоти. Футболен клуб Дунав тренират на това съоръжение още от началото на започване на в В група, Б група, след това преминаването им в А група. Съоръжението не е в добро състояние и поради тая причина с тяхните възможности и средства решиха да бъде подменена тревната настилка и да бъдат направени козметични ремонти по съоръжението, за да може то да бъде ползвано като такова за следващия футболен сезон. От общинска администрация са категорични, че в определените нови цени за ползване на градския стадион умишлено няма такива за провеждане на мероприятия, различни от футболни мачове. Аз не мисля, че стадиона трябва да бъде сцена, където ще играят разни чалгаджийски истории или концерти или нещо друго, защото заради това да вземем някакви 12 000 лева, ние съсипваме един терен и за мен спортното съоръжение е спортно и се ползва само за това. Ако сме нормална държава по отношение на тия събития, този, който поеме ангажимента да си даде 100% гаранции, ще възстанови щетите, окей, но те не го правят. Калкулациите сочат, че само за месец разходите за поддръжка на стадиона са в размер на 12 000 лева. Знаете, че по схемата за спонсориране на футболния клуб, единствената закона след закона за държавните помощи, ние предлагаме и ни пари даваме на спортния клуб, които за него са жизнено важни. Там, ако общинския съвет прецени, ние можем да компенсираме тези цени на клуба, за да може футболния клуб да не бъде ощетен и да може да има една финансова стабилност, защото реално община Русе е един от най-големите спонсори, който подкрепя този отбор. Според новите цени, наемът на терена на градския стадион ще бъде около 2000 лева. Отделно ще се заплащат за ползване осветлението, трибуните и прилежащите помещения. По време на дебата стана ясно още, че ремонтът на градския стадион в Русе се разследва от прокуратурата.